Здравейте хора, аз съм геймъра, при мен е геймърчето. И ще Здрасти. снимам на ново My Sage 3, защото много дълги ги прави, не ми да ги пускам. Днеска Ботчо го няма. Не ни трябва. Нали знаеш, че не знаят кой е? Бобчо. Боби. Добре, каса удраше. Виж, че имаш. Добре. Значи... Искам да кажете в коментарите, гледате ли световното? Да, аз не ги ли питах в идиотчетина? Не знам. Добре, зарежи. Идиотчетина. Клипа, така, знам как се говори. Докато сега ни научим, може да спра по някой време клипа, защото 15 минути пък. Нямаме много абонаменти, тъй че им пуска само 15 минути. Да. А може ли това са махни? Кой да минем до теб? Спиш ли? Дай вода. Добре, ще ти дам. Добре, нещо. Ако не ми казва, че се бъгнал. Само не е това. What the fuck? Който рата ли ми засечи? Сега... О май га. Като си какво трябва да направя. Сега, омага. Не знам кога ще играм. Мамут. Мамут. Ми да. Не си ли гледал Ice Age? Гледа съм. Единствения мамут. Два после станаха и у нас мисля, че някаква катерица, кой там. Да, там някаква деца катери по дървото, па тя се качи на дървото, ще го гътни. И така, да знаете, че не ми трябват пари за нов комп. Купих едно. Ако някое време ще ми са бъгни нета. Няма нищо. Да, само него няма човек. За някакво известно време. Някъде... Сигурно много слабо се чувам. В клипа по-точно. Искам да го правя, но не знам как. Аз се чувам добре. Да. Как? Добре, назад. В момента игра Underground 2 в моя си акаунт. Кой каза? Ще играя Underground 2 в моя си акаунт. И в следващия епизод ще ви го покажа колко съм развит. Само да не на твое име, че го разберат. Няма да го разберат. Ето му бия с мишката и заради това, ако чувате мишката изобщо, бия с нея. С П. Мишка с П. Мичка. Така. Може би на следващия чекпоинт ще спра клипа и ще сейвна до тук. Може понякога да продължа и извън клипа, ама не е много сигурно. Баса заради черешите, може да взема. Нали заради тези череши, защото да имам за шоп. Нали смисъл си купувам после работи. Не че знам какви да има. Знам. Добре. Така от него чувате мача Испания-Чили. Те почнали. Има ли някой дето да води? 0-0. Ахо, какъв скок направи. Знам. Double jump and hold. Enter. То само се задържи. Без малко гол за Чили. Айде сега. Добре. Още малко ще поиграем и ще сейвна до тук. О, диамант. Каса чеша. Смисъл играч. Добре, защо си клипа за сега още много малък. Добре. Така. Трябва да последваме и тия двама катерача. Краш и Еди се казват. Трябва да снимаш скоро и на
План за сезон би втори епизод. Не, иска да кажа, че не е пълната версия, заради това се извинявам. Да, няма нищо. Да, ще преминиш, айди. Аз съм специалист по тия работи. После трябва да ми пратиш тази игра да видя как се играе и какво стана въпрос. Добре. Добре, махни. Не ми се случва обучението. Я падни. Искам да падни. Не мой. То дай само W цъкам. Гледайте сега. Така се разбият камъни. Не, аз добре малко го направих в клипа, че аз не знаех как се скача. Аз не знаех че ще мога да се удря. Ябълки. Ябълки! Не. Ето, сега вземаме ябълките. Никой не е при нас, освен ни двамата. Трябва да вземам майклечката. Не, задържи. Тук ще има, да, последвано видеоклипче. Не мога да се завре. Не може да се завре. Не мога да се извади по-точно. Закрещи са. Закрещи са. Спяш мармот ли? Мармот ли? Не го знам какво е. Добре, сега ако трябва да ги бия. Айде, елате на бой. Тан. Грубаря срещу Сет Ролинс и Роман Рейнс. Бум. Туш. Бомбата на Батиста. Бати. От кога заборжат бомбата на Батиста без той да участва? Не бе, в играта простете. Сега грубаря срещу Джимми Джей Усо. Разбива единия и почва другия. Още двама излизат. Дин Амброс и Джон Сина бият. Мармот. Не мармот, ами ленивец. Вижте, публиката ни ръкопляска в момента, защото сме the best kicisti of the year. Ни бим Руси. Не може ли просто и така? Давай, страшни ще бе. Какво е? Прибих всичките, те са много лесни. Добре, ще взема съчки, спок. Как ще преместа без пръчка? Да. Така, знам. Айде, да почваме. И сега ще го щупим. Хоп, вижте какви сме силни, бе. Ви какво говорите? Аз вече ги надминах. Рамбо от завоя. Добре. Не, знам, че са за хел. А кога са ме удрали? Вижте какви дрифтове. Алекси Санчес. Ти па сега разбираш за то? Не. Ако сега разбираш, ще си бати баналния. Знам. Знам на къде и трябва. Аз не моля ти чантай, бе. Опазнете. 3 кристала трябва да намеря. Бек. Ох. Тук ще ми скочи, ето го и паяка. Фун. И паун. Така се разбият паяци. Така. Шума на играта съм го намалил, те да се каже, да. Защото не обичам много шумове на игри. Ми харесват. Ето и чекпоинт. Значи до тук ще спрем клипа. Чао от мене, геймърче. Чао. Довиждане.